Тук събираме целия багаж. Ей, това всичко трябва да се качи в планината. Техника, дрехи, абсолютно всичко. Тук сме направили една индианска нишка и трупаме багажа, после да го преместим надолу и така лека по лека. С него ходки имаме там. Ето ги. И най-различни неща. Ето ги шейните, с които ще си дърпаме багажа горе, като скачим на платото. Ето и превоза пристига. Е, там с кучетата. Не знам дали се чуват на микрофона, но вече им се работи. Искат да тичат и да дърпат. Какво стана, началник? Екстра, брада. Цяла екскурзия. Ще има да дърпам. Вече потеглихме нагоре и сега транспортираме багажа до впряговете, до шините. Там трябва да го натоварим, няколко пъти трябва да се върнем, защото е много багаж. След това го натоварваме на шините и потегляме нагоре. Обалканя. Ето ги машините. Надъхани са. Това също е надъхан, той дърпа шейната, тия дърпат него. Брадър, тия кученца ми се струват малко хилави. Кое? Кученцата ми се струват малко хилави. Брадър, май ще трябва да ги буташ нагоре. Като най-дебел ме накараха да карам шейните с помощта на чорбаджиите. Обаче това е смърт. 16 метра през 10 см затъваш до бедрата в сняг. И умрях. И сега ще остават горе багажа и ще докарат карго шейна да ни качи с димака догоре. Това е ужас, това е нещо страшно. Абонирайте се за канала, защото може и да не оживея тази експедиция. Айде. Не мога да направя една крачка. Затъвам на всека стъпка, затъвам до краката. Трябва да ги чакаме да ни вземат с шейната. Аз така си изхъват цялата енергия догоре. Нито снегоходки ни оставиха, нито нищо. Не знам какво да правим с димака. Право ни се разказа играта. Той се върна заради мене, брат ми. Да не ме оставя сам. И така. Не знам какво ще става. Ето, за да видите сами, да се убедите колко е дълбок снега. Ето ви, бате, Любчо. Няма мърдане. Затъва. Отивам да търся някой кран. Карго шейна да дърпаме. Няма начин. Най-важно е в живота да имаш някой, който да ти подаде ръка.
В началото изобщо не осъзнавахме колко тежко всъщност ще стане. Снегът се оказа много по-дълбок, отколкото изглеждаше. Шейните бяха натоварени тежко с багаж, с оборудване и с нас и започнаха да затъват. На теория решението изглежда просто. Слизаш и помагаш. Само че на практика става още по-зле. В момента, в който слезеш от шейната, потъваш снега до кръста. Буквално на всяка крачка. И точно тогава идва най-абсурдната част. Шейната олеква достатъчно, за да тръгне. Кучетата я повличат напред и докато изобщо се усетиш, впрягът вече е заминал. Не много далеч. Спира след 30-40 метра, но това изобщо не ти помага. Защото те не могат просто да обърнат и да те вземат обратно. И ти остава едно – да изминеш тези 30-40 метра сам, като затъваш до кръста на абсурдно всяка крачка. Това нещо се повтори 3 пъти. 3 пъти слизане, 3 пъти бутане, 3 пъти газене в сняг, който просто не те пуска. И след третия път вече бях без сили. Без въздух, абсолютно изтощен. Казах на водачката, че така няма да мога да продължа. Че ако трябва още така да се движа, по-скоро ще се откажа. Тогава тя ми обясни, че не само ние имаме този проблем. И другите затъвали по същия начин. Били разтоварили шейната, от голямата шейна дори слезли 2 души, за да олекне. Планът вече беше друг. Шейните щяха да продължат нагоре, а после да се връщат, за да ни качват на няколко пъти. На Димо му бях казали да остане на шейната, но той слезе, за да ме изчака и да ми помага нагоре. Малко по-нагоре го срещнах и оттам нататък започнахме бавно да се придвижваме нагоре. Трябваше да минем около 500-600 метра, за да се качим на платото, където шейните щяха да ни чакат. Само че тези 500-600 метра бяха брутално тежки. Нямахме снегоходки, изпотихме се още в самото начало, а после измръзнахме жестоко. В такъв сняг всяка крачка ти взима сили. Всеки метър се усеща двойно и колкото повече се изморяваш, толкова по-дълъг ти се струва пътят. Но в крайна сметка успяхме. Минахме баира и се качихме на платото. И там остана само да чакаме. Около 40 минути на студа, потни, изморени, премръзнали, докато шейните се върнат за нас. И точно това беше моментът, в който нещата най-сетне започнаха да стават по-леки. Шейните се върнаха, качиха ни и ето ме вече на нея. След всичко, което минахме пеша в този сняг, самото качване на шейната беше огромно облегчение. Зад нас се движат Димо и Ричард в втората шейна. Но дори и тогава работата още не беше приключила. Защото след като качат нас, двете шейни трябва тепърва да се върнат чак до началната точка и да започнат да пренасят цялото къмпинг оборудване. Палатки, котлони, спални чували. И всичко необходимо, за да прекараме нощта там. И тогава вече наистина осъзнах колко сурово ще бъде това приключение. Когато най-накрая се качихме горе на платото, си мислех, че най-тежкото вече е зад гърба ни. Само че точно тогава стана ясно, че трудната част изобщо не е свършила. Това щеше да е мястото, където ще нощуваме следващите 3 вечери. Но лагерът още не беше изграден. Шейните трябваше да извозят цялото оборудване нагоре, а багажът беше толкова тежък, че им беше страшно трудно да качат всичко. Последните неща ги докараха вече по-тъмно. А ние през цялото това време стояхме прави на студа и чакахме. Изморени от цялото качване, премръзнали, а вечерта ставаше все по-студена. И най-тежкото беше, че знаехме едно. Ако сами не си разпънем палатките, просто няма да има къде да спим. До този момент изобщо не бяхме разпъвали такива палатки. Гидът ни показваше как става, а ние трябваше в тъмното да вдигнем 4 палатки за цялата група, преди най-после да можем да се приберем вътре на завет и да се опитаме да поспим. Защото на следващата сутрин започваше същинската част от това приключение. Частта, заради която изобщо се подлагаме на всичко това. Търсенето на овцебици и тяхното заснемане. Брадър, изкопаваш ли окопа? Погледни тука. Изкопаваш ли окопа? Давай машингън.